Добре дошли в Glow Kids World! Здравейте, деца! Пригответе се да се срещнете с диви животни днес. Ще видим лъвове, жирафи, слонове и много други в джунглата. Готови ли сте? Хайде да тръгваме! Това е слон. Слонът е най-голямото сухоземно животно. Той има дълъг хобот, големи уши и здрави бивни. Това е хипопотам. Хипопотамът е голямо животно с голяма уста и къси крака. Прекарва много време във вода, за да се охлажда. Това е лъв. Лъва е голяма дива котка с гръмък хрев. Мъжкият лъв има голяма грива около главата си. Това е мечка. Мечката е голямо, силно животно с гъста козина. Тя може да ходи на 4 крака, да се катери по дървета и обича да яде риба и горски плодове. Това е черна пантера. Черна пантера е голяма дива котка с лъскава черна козина. Тя може да се катери по дървета, да се движи тихо и е много силна. Това е вълк. Вълкът е диво животно, което прилича на голямо куче. Живее и ловува в групи, наречени глутници. Това е тигър. Тигърът е голяма дива котка с оранжева козина и черни ивици. Той е силен, бърз и много добър ловец. Това е павиан. Бабуинът е голяма маймуна с дълго лице и остри зъби. Живее в групи и прекарва време на земята и по дърветата. Това е носорог. Носорогът е голямо животно с дебела кожа и един или два рога на носа си. Той е много силен и обича да яде трева и листа. Това е горила. Горилата е много голяма и силна маймуна. Живее в горите, ходи на кокалчетата на ръцете си и яде растения и плодове. Това е чакъл. Чакълът е диво животно с малко тяло и остри уши. Той е умен ловец и също така яде остатъци от храна на други животни. Това е зебра. Зебрата е диво животно с черни и бели ивици. Тя яде трева и бяга бързо, за да избяга от опасност. Това е як. Якът е голямо животно с дълга козина, живее в студени планини и помага на хората да носят тежки товари. Това е панда. Пандата е голяма мечка с черно-бяла козина. Обича да яде бамбук и живее в планините на Китай. Това е бизон. Бона е секулар сина животна с гърбеца на гърба, има гъста козина и живее в пасища. Това е жираф. Жирафът е най-високото сухоземно животно. Има много дълга шия и яде листа от високи дървета. Това е елен. Елена е нежно животно с дълги крака. Мъжките елени имат рога и ядат трева и листа. Това е ягуар. Ягуарът е голяма дива котка с жълта козина и черни петна. Той е много силен и добър пловец. Това е лисица. Лисицата е малко диво животно с червена или оранжева козина и пухкава опашка. Тя е умна, бърза и обича да ловува през нощта. Това е кенгуру. Кенгурото е голямо животно от Австралия, което се движи, скачайки на силните си крака. Има торбичка, в която майката носи своето бебе. Това е лос. Лосът е голямо диво животно с големи рога при мъжкида. Живее в гори и пасища и яде трева, листа и растения. Това е рис. Рисът е дива котка с къси опашки и кичури черна козина на ушите. Живее в горите и е тих ловец на малки животни.
Това е ленивец. Ленивецът е бавно движещо се животно, което живее по дърветата. Прекарва по-голямата част от времето си, висяща с главата надолу и яде листа. Благодаря, че гледахте.